Сигнал за скандал между трима души е получен вчера в районното полицейско управление на Козлодуй от жител на село Крива Бара. Впоследствие саморазправата е прераснала в сбиване и нанасяне на прободни удари с вила. Пострадало е едно лице, което е транспортирано в козлодуйската болница. Няма опасност за живота му, съобщават от пресцентъра на полицията. Но пострадалият ще бъде транспортиран до Център за спешна медицинска помощ в Враца, а другите двама са задържани в районното полицейско управление на Козлодуй за срок от 24 часа. По случая е образувано досъдебно производство.